Легенди, в момента ям най-доброто шкембе според Калин и неговия приятел. Не знам дали мога да влогам, може ли? Може да. Може да, ето. Малко срещуваше факт. Така, кой е това, Калин? 3-1 шкембе, какво означава? Шкембе е 3-1, което е перфектно за след партитата на кой лопа, просто е лайфсейвър. Какво има в него, че е толкова специално? Шкембе, език и свежест. Hangover cure. Най-доброто да. Това наистина е по-добро, колкото джаба. Легенди, в момента се намирам в квартал Висок, където тотално не е квартал като за корвета. И там съм качил едвам. Искам ви кажа, че съм толкова благодарен, че този бордюр там не е толкова голям, колкото този бордюр е тук, защото ще бъде много тегло. Днес отиваме на гости на една моя наша много хубава приятелка, красива, голяма, много известна в България. Обаче ще го оставим за извън социалните медии. Наистина знаете, че е голяма фенка на Туборг. Не знам дали е споделял в социалните медии, дали е фенка на Туборг, но е. Моля ви, опитайте се да седите коя българска инфлуенсърка е фенка на Туборг, ама голяма фенка на Туборг. Много би ми било интересно да прочета в коментарите, наистина. Така, легенди, най-важно, което забравих да ви кажа, че от вчера имаме една седмица, в която всичките часовници, най-накрая часовници за първи път са на промоция, както и очила, имат оферта Buy 2 Get 1 Free. Ако добавите 3 продукта в вашата количка, било то часовник, очила, или 3 чифта очила, или 3 чифта часовници, както вие го комбинирате, третият продукт в количката винаги ще ви бъде безплатен. Така че сега е момента да си вземете часовници, очила на много яка оферта. Нападайте iStyle.bg, часовници, очила, завършете вашата визия. Преди 2 седмици имаше оферта за бижутата, сега е време за очилата и часовниците. Линкове долу в описанието. Значи, легенди, толкова много се радвам, че взех корвета, който е с неавтоматичен махащ се капак, защото автоматично махащият се капак не може да направи така. Да си отвори багажника отдалеч и не може да направи ето това. Да си прибере алкохол в багажника. И знаете ли какво? Не само има алкохол, а и кутии с iStyle. И взех 3 кутии, които сложите в количка с очила вътре, плащате само 2. Което е много добре. Защото в предния капак имаме бижута, в задния капак имаме очила и алкохол, но ако ми се махаше автоматично капака, нямаше да успя да го направя. И я чуем само нещо. Много добре, много добре. Корвета ми е най-добре сбъднатата мечта, наистина. Толкова съм щастлив с тази кола. Толкова съм щастлив с тази кола. Искам ви кажа, легенди, че ако ходите в Драгалевци с такава кола като моята, трябва да сте много бавни и внимателни, защото има много изкачвания, които по принцип моята броня може да зададе. Но пък Драгалевци има много такива коли, така че щом те могат да отидат и ние можем да отидем. Легенди, може да познаете на кой е тази кола? Легенди, махаме в момента точно кремът против болка, който реално работи. И това го сложи 2 часа и половина по-рано и ми каза, че в това цялото намазаното нещо нищо не усещам. Това е толкова изтръпнало, че аз усещам как нищо не усещам. Не си усещам много естествено. Все едно изтръпнал, ама не. Днес ще запълваме цялото това, което е контурирано и евентуално вътрешната част. Готов ли си, бро, за една хубава сесия? Аз съм винаги готов. Ти готов ли си? Аз съм готов. Този път съм готов и готвен. Легенди, искам да ви кажа, че... наистина да ви кажа, че толкова много боли този татус, който го завършихме наполовина. Толкова много боли, че куцам. Аз куцам от болки в крака и коляното, защото толкова много бие на кост и там има супер много сухожилия и работи и буквално боли. И искрено искам да ви кажа, че около коляното боли повече от на врата. Пък на врата не е малко болката. Така че този татус съм го мазал 3 пъти от сутринта. И 3 пъти е попил супер много. Искам да го видите малко по-отблизо. Колко е красив. И в момента е сух, а аз дори не съм в нас. Това трябва да запълни цялото, после капачката и след това да продължаваме надолу и нагоре. Но много попива. Това е огромна рана и ме боли да ходя. След 2 седмици, всъщност след 12 дни е състезанието между Емрах и Елиот Уайс, в което аз ще участвам в Drag Race. Ще съм от отбора на Елиот Уайс, отборът на джентълмените. Състезанието ще се извърши на крайници трак и ще е изцяло за отворителност, което е много яко. И аз си поръчах нови гуми, които днес най-накрая ще отида да ги смена,
защото гумите на моята кола в момента са траш. Масак се казва, както се казва. Много са зле гумите и са 4000 лева някъде са гумите. Сега ще отида да ги сменя. Тък му се видя с баща ми, че не съм го виждал от известно време. Той да види колко много имам нужда от браснар. Тежка работа. И евентуално живот и здраве да отида до летището да си взема багажът, който съм загубил. На мен ми звъннаха да ми кажа, че багажът ми е идентифициран. Добре, че ми взеха багаж, за да седя, че имам други дрехи, освен трите ризи, които сменям и пера. Защото, примерно, този потник е супер як, много ме кефи и аз забравих, че съществува, защото много обичам да нося ризи. Както и очила на iStyle. Добре, че ми взех багажа, за да нося и другите модели на iStyle. Ето, by the way, имам много яка промоция, в която ви да платите 2 продукта и да вземете 3. И промоцията важи за всичките очила, както и часовници. Де факто, ако вземете един часовник и 2 чифта очила във вашата кошница, плащате само 2 продукта, или 3 часовника във вашата кошница, плащате само 2, или 3 чифта очила и плащате само 2. Изключително силна оферта. Имам много тежка нужда от браснар вече. До вечера от 7. Нямам търпение. Фън факт. Винаги в колата ми имам такова за ногти, за да може винаги да съм с добре изрязани ногти. Това ми е нещо като фикс идея. Не знам, от малък ми е останало. Независимо къде съм, примерно в някаква туалетна и си режа ногти. Ако вижда са ми леко пораснали ногтите, вада го от колата и го взимам и си ги режа. Никога не си оставите ногти, защото винаги, когато примерно изляза с някой и видя, че има някакви пораснали прекалено много ногти, повръщам. Не знам, това е някакъв от онези лични X. Пораснали гадни ногти на мъж. Никога няма ми омръзен това. Тъй като хора ме питат, Деяне, няма ли вече да слагаш газарски номер на колата? В началото много исках газарски номер, наистина много исках. И по едно време осъзнах, че не ми пука достатъчно и че след 2 месеца няма има в България. И да дам 10 000 лева за, 7000 лева за номер, който няма да виждам голяма част от годината, може би не е най-умната финансова идея. Идвам на мисия идвам, легенди, ама не и да зареждам. Има едно нещо, което никога не трябва да забравяте и това слагате за слънцезащита. Ако не искате да стареете, слагайте слънцезащита. Ако искате да имате хубави татуси, слагайте слънцезащита. И дано продават слънцезащита тук в тази бензиностанция. За съжаление има, обаче не ги продават. Докарви се им, но не са изложени. Тъпо. Нещо поне ще освободи на малко. Легенди в момента сменят гумите. Нямам търпение. То мога рано да вляза вътре. Але нямам търпение да видя с хубавите гуми как ще е. Имам лоши новини. Имам 4 криви джанти, освен че сменяме гумите и в момента ме уведомиха, че това ще отнеме малко повече време, но ще ми бъде по-комфортно за каране, защото балансът няма да излезе. Най-вероятно гумите джантите са били криви от преди България, защото километрите, които съм карал, не са достатъчно, за да изкриват 4 джанти. Така че колата ми не е имала хубав баланс и нямам търпение сега да видя с нови гуми и прави джанти какво ще бъде. Искам само да видите колко са ми широки гумите. Това са едни много широки гуми. Нямам търпение да пробвам колата с новите гуми и оправени джанти. Криви джанти. Казаха, че би трябвало да е била много нестабилна колата, пък аз не съм усетил да бъде нестабилна. Има само един индикатор, който ми показва колко тежестта на колата в коя посока и винаги пише, че 0,02 е ясно. И аз си мисля, че примерно защото имаме криви пътища. Очевидно явно е било дисбаланс в колата, което е много интересно. Нямам търпение да пробвам колата с новите гуми и оправените джанти. Според мен ще бъде... Аз не съм усетил да бъде нестабилно, но се надявам да усета колко по-стабилно ще бъде и колко няма да поднасям. Въпреки че ми казаха, че първите 10 км ще бъде много по-плъзгаво, дори от старите ми гуми, защото гумите имат такъв слой защитен, който ги предпазва от стареене с времето в складовете. Опитвам се да видя някъде, където пише името на магазина, защото навсякъде има логото на Мергел, обаче никъде не пише името. В кой магазин съм, намирам се на Симеонско шосе. Магазинът, който оправям гумите е Мергел, да си знаете. Програм, че ме питате. Имам много интересни джанти. Иди да ме обезобразите, каза се Маргел, не Мергел, моя грешка. Не знаех как се казва това място. Енди в момента ми позволиха да вляза вътре да снимам какво ми правят на джанта, защото едната беше явно много крива и все още е. Аз влязам тук от 2 часа. Благодаря, че позволявате да снимам. Беше снимаш в началото. Толкова ли беше крива? Никой не ме покани, а пък мен ми беше неудобно да питам. Те джанти и двете смазани,
Ага. А 4-те криви. Да. Трябва още малко да стане леко, как си трябва. То, много ли била крива? Много тя нещо, даже странично е ударена. Да, странично беше ударена колата. Еми, радвам се, че сега разбирам, а не по-късно. 4-те криви, право. Гледам, че са за такива оригинални тежести. Еми, явно да. Много ли остава още смисъл? Не, от кривото? 20, не, още малко е. Наистина не трябвало да снимам отрано. Тя сега направо права е. В момента ме разкарат в Мергел и това е залата за купони, която в момента няма купон вътре в нея. Сега. До вечера ще има купон. Добре. Да се чувствам ли поканен? Или е частно парти? Е частна партия. Колко струва се наеме такава зала? От 1500 лева. О, защо не е много скъп? Предполагам, че хората, които си наемат такава зала, могат да си го позволят, защото... Абе, то много гадарско изглежда, бе. 1500 лева какво включва? Само залата. Яко. Това е целият ни комплекс такова. Долу има бадминтон зала. Бадминтон зала? Да. Яко. Което е. Ага. Сменят тъкла. Всичко, което ще сетиш. Това е времето днес, махнахме капака и да ходим по задачки, да си вземе куфарът от летището. Точно така. Да. Това е най-гадният чипс на света. Най-гадният чипс на света. Най-гадният чипс на света. Никога не си го купувайте. Ще го изям. Просто защото не обичам да хвърлям храна, но е най-гадният чипс на света. Тотално not worth. Тотално not worth. И в Shell не продават слънцезащитен крем, което е странно. Някой защо не продават слънцезащитен крем? Аз съм свикнал в Азия да продават слънцезащитен крем навсякъде. И ми липсва да мога да си го купувам от навсякъде. Защото там слънцето е тегаво и хората се пазят. Искам да видя това всичките фактури, които имам за месец май от зареждания в Shell. Това е за 2 седмици, за една седмица, за 10 дни горе-долу. Съм на летището, си чакам багажа. Най-накрая си го взема. О, легендички, някой красавец си е отворил вратата в колата ми. И ми е бал майката. Направо ми е разказал цялата игра. От това направо се отчупил. И то нещо е станало. Дори, брат, нещо е от тука. Е така цялото. Е отдрано това. И ето тук долу. Това цялото е отдрано. От тука до долу. След като покарах около 15-20 км в тези гуми, искам да ви кажа, че няма нищо общо. Нищо общо. Аз не поднасям. Аз не поднасям. Колата ми не поднася. Да дам газ без да поднасям. Това за мен беше нечувано. В момента не се поднася. Аз просто тръгвам. Бах ти якото. Не поднася просто. Аз съм скандализиран. Това е най-якото нещо на света, да не ти поднася колата. Буквално колата се кара в момента по различен начин. Чувствам се като картинг количка. Чувствам се едно карам картинг количка. Гледайте. Оп. Поднася леко. Но с това ще ходим преди. Диагностика корвета, да видим дали ще можем да оправим камерите. Добре, сега вече разбрахме, че проблемът е с видеомодулът, защото колата не приема сигнал от видеомодулът, а видеомодулът не приема сигнал от задната камера. Не знаем дали е изгоряла задната камера. А за видеомодулът може той да е изгорял, може да е кабелен проблем, но трябва да бъде оставена колата. Но днес аз не мога да оставя, нито човека може да вземе, така че трябва допълнително да се гледа. Но ще бъде направено. Това е новото Airbnb, в което живея. Тук имам много чула най-стал. Това тук е тоалетната. И спалня. Пак е на Витушка. Цената му е 20% по-ефтина от миналото Airbnb, в което живях. Миналото беше 3К, това е 2,4К. Цена съкс. Локация уникална. Не мога ви кажа колко е важна локацията за цената на Airbnb. Тотално много ми се иска да имам нещо на Airbnb, обаче имам по-добри инвестиционни планове и всъщност много скоро ще заработя нещо с Йоана Йоко. И нямам търпение да ви разкажа малко повече за това. Днес ще ходя на вечеря с една много яка мацка. И ми се иска да изглежда много добре. И много се надявам да не закъснея. Но ще оправим нещата. Малко парфюмче.
Готов ли си да ми направиш една много успешна, нужна промяна, защото изглеждам като учелник? Малко си отпуснал повече това пътува. Ама то нали това беше идеята? Да, бе. Аз искам да продължа да я пускам, обаче бърдата трябва леко да направим така, че изглежда добре, докато се пуска. Това ще направим. Това ще направим. Нямам търпение, брат, нямам търпение, защото положението е тежко. Брат, Какво направим, брат? Брат, как ще не го правим така? Леле, брат! Ужас, махай се, не се руши повече никога, моля те, не. Обещаваш да го направиш добре, нали? Брат, заклевам се, че ще стане добре. Споко легенди, споко, всичко беше стейджното. Гледайте какво става, гледайте какво става. Мале. Shut up, пак! Марто Рибария, Liberty Studio, ако чуете къде идвате, това е мястото в София. Значи, откак съм в България, само при него се бръсна, така че може да знаете какво е новият ми бръснар. Легенди, това не е платена реклама. Аз идвам винаги при него като клиент и винаги си плащам, защото съм наистина много доволен. И това е самата истина. На мен ми взима 45 лева, аз мога да поставя винаги по 50, защото бакшишче. Но Марто си отворил собствено студио с още едно момче и ако чуете, защото той не ме е извинил, защото аз много бързам, че отивам на вечеря с едно момиче. Не си иска да се снявам. И не искам да ми е косата, защото това ще отнеме 10 минути да се суши. Аз имам 5 минути. Anyway, това искам, което да кажа, че не е платена реклама, а просто съм много доволен. Тъй като закъснявам мега много за срещата ми с тази мацка, звънах на един магазин за цветя да ми направи букет от рози. С всичките рози, които има в магазина, които не са чак толкова много очевидно. Истинските рози, магазините нямат чак толкова голяма бройка. Имаше 23 рози, пък 23 е едно от моите любими числа, дори тук съм татуирал 23, съм от 23 си идва от 2 и 3 и защото 22-30 години искам да се бъде годината, в която се пенсионирам. Поне, нали, да спра да работя от нужда, да започна да работя само единствено за кеф и се стрема да го направя това. И самия факт, че има само 23 рози е някакво тотално съвпадение. Много съм доволен от живота. Нямам търпение да отида да взема розите и да не закъснея за вечерята. Какво става за въпросната госпожица? Мале, уникално. 6:30, чакаме Дани, отиваме да тренираме вечерта, завърши подобаващо, аз съм доволен. Обичаме живота, обичаме и той обича нас. Feeling good. Fuck yeah. Обичам ви, легенди.